Добре дошли в лабораторията. Днес чувствам леко притеснение. Температурите падат. Аз лично си падам по топлината. Някак си 36 градуса вътре и 26 навън ми е супер, но всичко друго не е. Между другото, нормалната температура на тялото варира от човек до човек, както и в различните моменти от денонощието. Въпреки това, вярвам, че ще се съгласите с мен, че през този сезон у дома е по-хубаво да е топло. Топлината ни е в кръвта, както се казва. Още преди векове по нашите земи е било традиция да се зидат печки, които може ли да поддържат уютна температура дори в помещения от над 90 квадрата. Днес българската традиция в топлината продължава. Благодарение на инженерите на ТЕСИ, които са разработили някои сигурни решения за укротяване на студените температури. Нека ви разкажа малко за един наистина ефективен начин да отоплявате дома си. Става въпрос за използването на електрически конвектори. Какво представлява конвекторът? Електрически отоплителен уред, който пренася конвекцията от учебниците по физика направо в дома ви, като даже затопля помещението, в което е монтиран. Промяната на температурата става естествено на базата на движението на въздуха в стаята, но това движение не е принудително, както при функционирането на вентилатор или климатик. Получава се неусетен, но неизбежен цикъл, при който хладният въздух навлиза през отворите в долната част на конвектора, затопля се и се издига нагоре. Уредът използва минимално количество енергия и превръща 100% от консумираната енергия в топлина, а работата му не причинява здравословни проблеми. Не! Вече усещате на къде духа топлия вятър на промяната. Ще спомена още няколко предимства на конвекторите спрямо други варианти за отопление. Не съм ги подредил по важност, това ще оставя на вас. Но конвекторите топлят бързо, без да изсушават въздуха. Работят безшумно и са абсолютно безопасни при пряк допир, поради което често се монтират в детски стаи. Конвекторите са лесни за монтаж и употреба, не изискват постоянно наблюдение и могат прецизно да поддържат зададена температура. Последното ви помага чувствително да намалите сметките си за ток. И за да се ни чисти сметките, остана да ви разкрия, че конвекторите вече могат да бъдат управлявани и от компютър или смартфон. Доказателство са панелните конвектори от серията TESI Cloud. Те послушно изпълняват желанията ви от разстояние през интернет. Например, инсталирате си специалното приложение и докато напускате офиса, избирате температура, която гарантирано ви очаква, когато се приберете вкъщи. Говорейки за гаранции, TESI Cloud идват с пълна гаранция от 7 години. Аз пък мога да гарантирам, че след седмица пак ще съм тук с полезна информация. Ако сте пропуснали, сега може да гледате видеото от миналата седмица. Хайде, клик преди да изстине. Чао!